Здравейте, вие сте Сария. Време е за още една доза виртуозни инструментални изпълнения. Предстоят ни 8 участници, които със сигурност ще спрат дъхът ви. И ще наострят сетивата ви за хубава музика. Преди обаче да освободим сцената за тях, да ви представим нашото жури на ария. Аплодисменти за русото изкушение! Камелия! Камелия! Човекът, който все още не е записал дует с мен, Спенс! И за да продължа в твоя стил, председателят на журито, човекът, който вярва, че музиката прави чудеса, Свилен Симеонов! Към председател бе! Аз не знаех! Аз ти си пляска, моля ти се! Какво очаквате от днешния концерт, уважаемо жури? Очаквам да се стана един добър ден на младия човек. Добре казано. Очаквам още по-добро представяне от миналия път. И така, по-добро отпускане. За мен е много важно сценичното присъствие, така че и това ще гледам. Аз не очаквах, че сме избрали най-добрите. Кратко, точен и лаконичен. Да. Силна ли е конкуренцията, да ви попитаме? Не, казаха вече, че е силно, обаче аз искам да ви помоля по едно-две имена да кажете всеки един. Не. Това значи да наклониме везните към даден състезател, така да се каже. Нека да се измъкне дипломатично. Нека. Сред тези мъжки сакси има едно цвете единствено. Чудесно. Аплодисменти за Симона. Open Rock Minds Ballads е вечер, в която всеки сам ще избере какво да ни представи на нас. Преди да поканим на сцената първия ни участник, искам да ви припомня, че за своите фаворити може да гласувате с SMS-и на номерата, които са изписани на вашите телевизори. Битката за победа е съвсем близо и само вие можете да посочите вашите фаворити, като гласувате. Следва нежното цвете на ария Търси музиканти. Симона!
Жури, уважаемо жури. Аз на единственото цвете ще му дам десятка този път. Днес бях решил да не давам нищо повече от максимума, но ще и дам на Симона една десятка. Ками? Много ми хареса, макар че имаше така едно колебание на момент, имаше ми малко притеснение. Но въпреки това, слушайки те, направо ми се доправи любов на тази музика. И от мен имаш девятка. Цветето трябва да продължи да ни краси. Yes. Аз споделих само преди господин Симеонов да си каже неговата оценка. Споделих на Камелия, че ако тя беше на момче, както се клатиш така с тази арфа, да се едно, че прави секс. Маестро? Симона, от нашето цвете, защо така арфата беше фалшива, извинявай? Влагата ли? Или климатика? Много е силно, промяната на влагата отвънка. Нормално. Просто имах чувство, че се драпам така вътрешно. Едва ми издържах на стола. Разбира се, много красиво, професионално. С тази забележка, че беше доста фалшива и като че ли този път беше и ти притеснена. Може би точно защото интонацията беше зле. Ама аз абстрахирах от това нещо. Но тъй като съм тръгнал с девятките, отново девятка. Аплодисменти! Кажи сега на нашите зрители, защо единствената ни жена трябва да продължи напред? Предполагам, че защото свира на един уникален инструмент, което е нещо различно за България. Свириш уникално на един уникален инструмент. Аплодисменти!